Сега ще си говорим за икономиката на страната, за справянето на властта с мерките, които предприема към бизнеса, доколко те са адекватни и доколко ще ни стабилизират в последствие. Добрин Иванов, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България и главният секретар на Българската стопанска камара Добри Митрев Сатрина. Здравейте, господа, добре дошли. Здравейте, дошли. Коментирайте мерките, чухме това как ги представя. Колко пари се вливат в помощ и в подкрепа. На практика, от ваша гледна точка, подозирам, че ще кажете, че не е достатъчно, но защо и какво може да се направи допълнително? Ако може аз да започна, като цяло оценката към настоящия момент е, че мерките, които предложи правителството в България, са недостатъчни от гледна точка на мащаб, размер и обем. Ужасно закъсняли и недостатъчно добре таргетирани. Защо са недостатъчни? Защото като процент от брутния вътрешен продукт те са много по-малко, отколкото други страни предложиха. Анонсираха се мерки за около 5 милиарда, от които разплатени са около 1 милиард към настоящия момент, което представлява около 1% от брутния вътрешен продукт, докато в Германия обявиха 750 милиарда евро пакет мерки за подпомагане на бизнеса и гражданите. Там са 22%, в Франция са 16-17%. Дори да не се сравняваме с тях, с Румъния и с Гърция, да се сравняваме, там са 5, между 5 и 10%, което означава, че от брутния вътрешен продукт. За година? Точно така. За безвъзмездно или като разсрочва, не като заем, безвъзмездно ли говорим? Това е общия размер на пакета мерки, който е за подпомагане на бизнеса и на гражданите за борба. Тук е едно. В Румъния, в Гърция 5 и 10. Точно така. Към настоящия момент. В България бяха обявени 5%, но са разплатени 1%. Защо са ужасно закъсняли? Защото 9 месеца след обявяване на извънредното положение, както казах, до бизнеса и гражданите са достигнали около 1 милиард 200 милиона лева, и то основно по мерката 60-40 и по мерката за финансирането на микро и малко. Удачни ли са тези критики от страна на господин Митрев по отношение на закъснението на мерките? И ще се позова на анкета именно на Стопанската камара сред бизнеса, която показва, че над 41% от бизнеса не са се възползвали от мерките поради бюрокрация, забавен процес и така нататък. Защо бизнеса не се възползва от мерките? Да не е активен бизнес, да не знае какво да попълни, как да ги поиска. А те да седят да ви чакат. Да. Когато говорим за мерките, които правителството предприе, трябва да ги разделим. Мерките са няколко вида. Едните са социални. Това са мерките 60/40, 80/20. И там можем да кажем, че държавата се справи сравнително добре. Другите мерки са здравните. Все още не можем да кажем, че сме се справили добре. А икономическите мерки можем да кажем спокойно, че не сме се справили добре. Защо? Всъщност единствената мярка, която до този момент като средство е постъпва българската икономика към предприемачите, към хората, които създават брутния вътрешен продукт, към хората, които рискуват за благоденство на цялото ни общество, за хората, които се грижат за своите работници, за своите служители, за тях достигнаха към момента около 180 милиона лева по тази мярка, по-известна като 3-10 хиляди за малките и микропредприятията. Тя беше много хубава мярка, но тя е крайно недостатъчна. В момента имаме огромен финансов ресурс в българската хазна. А ликвидност в българските компании няма. Най-нужното, което трябваше да направи в България, да налее в момента средства в икономиката, за да може бизнеса да оцелее. Хубаво! Тази здравна криза ще отмине, надяваме се всички. Има вече ваксини, ще видим как ще подействате, но общо взето има някакъв оптимизъм в това отношение. Социалните мерки на този етап работят, защото хазната беше пълна. Защото хората си внасяха данъците, внасяха осигуровките. Но това, което трябваше спешно да направи държавата, особено за тези бизнеси, които в момента са затворени с заповед на министра. Вчера не обясниха възможност да се разсрочвате, че има кредит на вакансия. Кога ще дойдат тези възможности? Разбирате ли, важно тази подкрепа да бъде на момента сега. Говорим за неотложна помощ. Не говорим за едно продължително лечение на българската икономика, за неотложна помощ. Твърдите ли,
разрешителна инжекция. След като станат пак тези мерки, реално бизнесът вече няма да го има, ще има доста фалиране. Абсолютно е възможно, ако имаме сериозно забавяне, голяма част от българския бизнес да спре да бъде част от него, а да отиде и той на бюрото по труда. Тема е така контратеза от страна правителството. Очаква бизнеса германски помощи, както е там, обаче не плаща такива данъци, много по-малки. Мисля, че и премиера направи това сравнение. Имаше някои бизнеси, които искаха 80% от оборота, точно сравнявайки се с затворени бизнеси в Германия, например. Тук за 20 мисля, че е последното съобщение, което направи Министерството. Има ли справедливости в този и в това сравнение, че за да искаш 80%, може би трябва да си допринесе много повече с данъци, отколкото е в България? Обяснете ми. Аз затова посочих данните в, с относителните тегла, а не в абсолютна стойност, защото да, когато отнасяме проценти, ние можем да сравняваме размера на помощите. Основната критика по отношение на мерките е тяхното забавяне и технологията на тяхното отпускане. Докато в западните страни, когато се вземе решение за локдаун, се обявяват и съответно мерките, които ще бъдат приложени, даже в някои случаи авансово се обявяват мерките, които ще бъдат приложени, за да може да бизнесът да бъде подготвен. В България нещата се случват много бавно и то основно заради технологията, която се предприема. Може ли да мерките, които са... Понеже вие работодатели и бизнесмен не знаете, но аз не знам. Тази мярка, която господин Митрев от 3 до 10 хиляди, тя е мярка, която е за подкрепа на микро и малките предприятия. Срока за кандидатстване беше май месец. Помощите реално се плащаха до септември-октомври. В момента са разплатени 173 милиона, предстои да бъдат платени още 50 до 220 милиона на около 6 хиляди дружества. За другата мярка, която е за подпомагане на средните предприятия, кандидатстването беше до края на август, оценката беше септември, октомври, ноември, т.е. 3 месеца оценяваме около 1400 проекта. Първият списък с одобрените кандидати от 1300 предприятия излезе на началото на декември, т.е. няколко дни. 3 месеца, 4 месеца има след това по договаряне. И парите ще бъдат платени и ще достигнат до фирмите най-рано в началото на следващата година. От момента на подаване до момента на 5 месеца. 5 месеца от момента на подаване до момента на получаване. В Германия. В Австрия мерките са приети август, са приети през октомври месец и са разплатени в началото на ноември. Говорим за около двуседмичен период. Но кандидатстваш и парите ги получаваш, ако си одобрен 5 месеца по-късно. Защо се получава това забавяне? Основната причина за получаването на това забавяне е, че финансирането, което се осигурява по тези мерки, е през оперативна програма иновация и конкурентна способност. Това е оперативна програма, която се финансира с европейски средства, която има определени правила на работа. Там не може. Това е технологичен срок. Там трябва да се напише проект, да се подаде, той да бъде оценен, да бъде класиран, да бъде разплатен. Докато в другите държави тези мерки се финансират от държавния бюджет и то с много, по много бърза схема. Абсолютно погрешно е начинът, по който се извършва финансирането и разплащането на мерките. Тича ли времето, не знам дали ще има време да коментираме. Аз съм видях, че някой като иска по-ниско ДДС, накрая нито намалява цените, нито има повече клиенти, просто се обясни се това, че му е намалено ДДС, но това е външно впечатление. И е в по-неравностно положение за други браншове, които си имат същото ДДС. Не знам дали винаги като се иска нещо, се знае накрая дали резултатът ще е добър. На финалът на другото, което ви е важно, искате да кажете и на властите, или на вашите съмисленици в бизнеса, също в тази ситуация. Ако позволите, онзи ден имаше икономическа комисия в парламента, на която ни поканиха. Казахте там всичко това? Да, една среща, която трябваше да се проведе още според мен в месец март. Настоявахме да паралелно с здравния щаб да бъде сформиран такъв икономически, никой не е. Онзи ден беше първата среща в парламента по този повод. Има няколко механизма, по които много бързо пострадалият български бизнес може да бъде подпомогнат. Тук не говорим за милостиня българската застава,
българския бизнес да застане на едно кръстовище и да свали шапката и да чака джип да хвърля пари. Не, тук става въпрос за това, този отговорен бизнес, да му бъде върнато част от това, което той е дал като своя дан на обществото, за да преживее тази криза и утре да имаме икономически растеж. През този месец, сега на 14-то число, трябва да се внесе ДДС на 15-ти корпоративния данък, на 25-ти осигуровки. Държавата може в нейните механизми много бързо да разсрочи, да отложи тези плащания, не да ги опрости, да ги отложи с 2 месеца. Та този свеж ресурс да остане в бизнес. Няма бюрокрация, няма писане, няма хартия, разбирате, няма такива срокове. Ето една мярка, която моментално може. Ние нееднократно говорим. Защо говорим само за европейските пари? Ние сме български граждани, български данъкоплатци, парите ни отиват в българската хазна. И докато бизнесът се намира в тази сложна ситуация, в която се опитвахем да усвои все пак ресурса, който предоставя държавата, изпратихте едно писмо до премиера по една друга тема, по един друг въпрос за регистрацията на едно сдружение, Брайт. Защо изпратихте това писмо? Какво пише вътре в него и защо настоявате? Обединени сте, видимо. Да, излязохме с общо писмо всички работодателски организации. Само за кратко ще разкажа какъв е повода. В момента тече процедура по установяване на представителност на работодателските и синдикалните организации. Тя е заложена в Кодекса на труда. На всеки 4 години всяка организация кандидатства, за да докаже своята представителност, да може да представлява своите членове в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Какво ви пречи да има още един на масата? Ние бихме се радвали, че имаме още един на масата, но когато участва честно в едно състезание. Това е, че е нарушен закона. Организацията, която кандидатства Брайт, не отговаря на условията за представителност по два критерия. На първо място не отговаря за условията на допустимост, като тя не е представила документ, който да удостоверява регистрация в окръжен съд, като работодателска организация, което е условие за допустимост. Тя е регистрирана в търговския регистр. Нарушения, а не са някакъв нежелан конкурент. Абсолютно. Още един глас. И от който е нарушен, е количествен критерий за представителност. Кодекса на труда и наредбата, която регламентира процедурата, определя количествен критерий за представителност, брой фирми, които членуват в тази организация, както и брой заети лица, които работят в тези фирми. Минималният брой е 50 000. Те са представили списък с заети лица около 57 000, които се дублират до голяма степен с наши членове, които са упълномощили нас, т.е. те трябва да бъдат извадени и ще техният общ брой на заети лица пада под минималния изискуем от закона 50 хиляди. Голяма част от тях членуват и сега членуват прав. Какъв е проблема? Всъщност проблема е, че това сдружение се опитва да бъде национална представител на работодателска организация в нарушение на закона, т.е. не спазва закона, а се опитва да участва в орган като Националния съвет за тристранно сътрудничество, който пък утвърждава и съгласува законодателни промени. Т.е. нарушаваме закона, за да седнем на масата, да творим закони, което е малко. Ще следим какво ще бъде отговора на това писмо от страна на властите. Благодарим ви. Ще виждаме отново, защото нещата са винаги предпоследни и по отношение на мерки, и по отношение на искания, появяват се допълнителни ситуации. И издържливост на фирмите си пожелаваме да издържим и всички заетите, служители на тези фирми.